Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. I could see it in your eyes from the moment we first met. There was something different about you. I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do. It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. Will I walk beside you? Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful? Will I do this every single day? Will I be there to protect you? Will I keep the vow I made? Will I give you all of my love? I say yes to all of the above. You can see it in my eyes when we are close together. The feelings that I just can't hide, things that my heart can't deny. Now I know what it is that makes me love you like I do. You're all that I've been longing for. I don't have to look for you anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. Will I walk beside you? Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful? Will I do this every single day? Will I be there to... Thank you.
najsuži, najsuži. Močna bosi, barbalo, barbalo. Mi borisi, najsuži, najsuži. Močna bosi, barbalo, barbalo. Жалина баробия в керава хама беборя ке меча беске сагада на жалина. Najsuži, najsuži, močna bosi, barbalo, barbalo. Mi borisi, najsuži, najsuži, močna bosi, barbalo, barbalo. Barobija v kjerava hama, fob, beborjake meča beske sakada. На жалина баробия в керава хама беборя ке меча беске сагада на жалина. Стереотипно! Стереотипно! Стереотипно!
златото ми бе, момичето ми бе, всичкото ми бе, обичам тебе. Златото ми бе, мангава до тне, златото ми бе, обичам си тебе. Как дойде в живота ми гръм от ясно небе, как спечели сърцето ми тия кълъмице. Щом погледнах в очите ти, влюбих се веднага и разбрах, че живота ми искам с тебе да споделя. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Ние само мои. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Златото ми бе, момичето ми бе, всичкото ми бе, обичам те. В живота ми гръм от ясно небе, как спечели сърцето ми тия къла ми взе. Щом погледнах в очите ти, влюбих се веднага и разбрах, че живота ми искам с тебе да споделя. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Ние само мои. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той.
Thank you.
не искаш да ги даваш пъти? Оля! Оля! Ей, тук съм, не гриш, тая не ни мърда! Няма! Не, нега да! 5 лева! Още 5, де деца има? Пари! 10 лева! Още 10, де има? 20 става! Сема няма часа да влизаш, така се прави! На Ергена 30! Как да се върти? Два пъти, айди! Давай, давай, путай! Гира, Андрема, сука да супа! Ле, чакай ма! Чакай ма! Оле! Добро утро! Дари да гирам колко ме! Дай още 10! Айде, айде, тикам! Ей, турски аз не ги искам! Айде, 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 опа! Тук ли сте? О, има още! Вече на пари по 50! Бе, аз съм... Няма такова нещо! Имам бега! Три по 50! Тя пари по 50! Ай, го да видим дали ще бъде влезе! Със сигурност няма да влезе! Три по 50! Да, си постави баста! Да, да, Влава! Да! Колко ти даваш? Няма за турска? Не, не, не! Помагайте да седя! Тогава вече не сте бе! Не! Виж колко хора покрай тебе! Купе, купе, жора! Виж, не ги взимат това! Те вече ги взеха! 3 лева са! Няма 3 лева! Ама 3 лева! Ви ги взете вече! А дете гласи, че трябва да учат! О, не, аз съм пускал! Той е сега като чу, аз съм услахал! Ай, парите! Ама да ни дадеш лева къс, трябва коли не е капел! Е, макар не дадеш лева! Няма дадеш лева! Няма такива! Няма! Ще се чува! Айде, държа, скай билава, ари, кай билава, губци ще да. Губци ще ми трябва. За който ще да? Не, няма кой да има булка. Ми няма и булка. Що? Ми що ти няма, булката ми струва не дава. Ти има, що има? Абе, ви добре тази продавачи, къде си са тези столя? Вече си да бе. Абе, бяха мъжите, тук са им жените. Е, те взеха всички пари, мъжи. Не, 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 Няма, още колко? Още колко? Трима си, още 100 ля. Трима си, трима си, трима си. Ай, какво ще правим за сега? Една кутия цигарки. Ей, какво ще правим? Капето къде е? Чакай малко, ма не е една кутия. Стойте, те, ти си тече, оставите ги. Ей, пет ля ма си. Ни пенгаха за батата, няма ток. Аз не пускам. И аз не пущам. Тя мой да пускам. За селеци са, бе, за селеци са. Те герата пъда с ударва. Ними трябва дупалки, че няма кой да ги упома. Бажам троп, ако дар, гидро. Гидро, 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 гидро. Дете, а че стрида и клява. Айди бе! Иди кажи Рапунцел да спусни косата от прозореца за гледа. Айди, взимай и отиде! Айди! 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 Спреха помощ, алео! Абе, ви, ви тук е добита си продавате! Давай!
Да, колеги сме. Колеги, ама... Да, но лидер да станеш. Началник. Ама, взете социално това помощ, ще си дадам. О, сега ще знаеш, че си много богато. Ууу, днеска ще взимаш много пари. Дай ти си дадам. Не, няма да взимаш. Няма други. Няма. Бъдеше 300 лева ключа. Ама, ще 300 лева ключа. Няма други. Thank you.
музиканта. Thank you.
Thank you.
всички гости. Обичам всички да станат и да поканим младото семейство. Битка и мед, за да може животен да бъде сладък. За да може и тя да нахрани своите деца. Сега нека да се отвори шампанското. Здравица, цялата фамилия. Айде един танц, колеги, че съм.
се вие. Благодарим, нека кумовете вземат местата си, родителите да вземат местата си. Продължаваме за младоженците, първи брачен танц. Пожелание, Боню, подготвен ли си? Румен Борилов, сватбен бус. И аз те обичам. Чувствата са взаимни. И така продължавам, искам да чуя вашите аплодисменти за младото семейство. Браво! Че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно. И няма аз да те предам, света в ръцете ти ще дам. И разладвеният ни ден с бяла рокля ти пред мен, сватбен го как да продължиш. Ела на рамото ми похочи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойде в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Само за младото семейство. И ако обичат да заповядат и кумовете. Принцеса моя, чуй ме ти. За тебе пея тази песен. Без тебе времето е мрачно. Когато ти не си до мен, принцеса моя, чуй ме ти. За тебе пея тази песен. Без тебе времето е мрачно. Когато ти не си до мен. Yeah.
сте добри. От всички вас аз я ми да. Тя ми да единствена, единствена принцеса на свет. Ей, жени! Ими сега 10 точки само за младото семейство. От всички вас тя ми да. Тя ми да единствена, единствена принцеса на света. И само за младото семейство. И за любовете си. Принцеса моя, чиме ти, за тебе пая тази песен. Без тебе време, твое мрачно, когато ти не си до мене. Принцеса моя, чиме ти, света. Айде оркестра, един кът човек специално за младото семейство. Айде! Yeah.
Джами, Барби и специално за младата булка и за младоженика. Хайде, яса, се, се. И ми сега 30 точки, специално за младото семейство. Чаво повети, варубия кирила и берия машале, сари не ги навете, саре, амаре, лейди, лейди, какере. Барби, диги, диги, саври, сари кукла барби, суши, амари, гори. Ли, от чаво повети, ова не ти ровел и берия машале. Я вижте, цялата са роси и корона носи, като букла Барби. Я вижте, няма като нея, най-красива булка, булка за милиони. Само за младо семейство, це, це, yes. Сари не ги текерен, савре, амаре, лейди, лейди, какере. О, Барби, диги, диги, саври, саре, кукла, Барби, суши, амари, бори. Ли, моча му кометни, о, ле, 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 ле. Яса, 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 сари не, яса, яса, ама бе, и бори да бе. Айде, яса, яса. Айде, че, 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 че. Значи да поканиме на Панчо в
братовчедите, роднини да го обичат на дансинга. Айде, продължаваме кючека. Айде! Че, че, че! Yes, че, че! Точки да се продължи гучета. Хайде сега сбори. Yeah.
семейство. И за мамото специално. Айде да се дължи ги чека. Айде, чек, чек, чек. Деша. Ще на пара да се продължи го чека. Айде! Че, че, само за малко семейство. Че, че. Чудесни, продължавам купона. Надюйся и виката майка и баща и. И роднините, ако обичат да дойдат на дансига, да изиграят един хубав кичек.